Знаете ли, че българската кухня е белязана от стари традиции и разнообразие? Тя съчетава вкусове от различни култури. Влиянието на траките, византийците и османците е осезаемо. Киселото мляко е един от символите на България. То е уникално заради специалната бактерия, която се използва за ферментация. Без него не можем да си представим истинска българска салата. Чушките, особено тези от сорта капия, са истински деликатес. Сърцето на българската кухня е в домашната приготвка. Ястия като мусака, сърми и кебабчета са неизменна част от нашата културна идентичност. Не на последно място, българските подправки, като чубрица и червен пипер, придават неповторим вкус на ястията. Всичко това прави българската кухня не само вкусна, но и уникална.